Стоп! Ниско обезщетение? Не приемай парите. Ето как да си вземеш реалната сума. Първата и най-важна стъпка – не подписвай никакво споразумение за окончателно плащане. Подай писмено възражение до застрахователя. Прикачи оферта от сервис или фактури за реалния ремонт и изискай преразглеждане на щетата. Застрахователят е длъжен да ти отговори писмено. А в описанието под това видео ще намериш примерна бланка с молба за преразглеждане, която можеш директно да използваш. Ако застрахователят отново откаже или предложи ниска сума, подай сигнал до Комисията за финансов надзор. Те ще проверяват дали процедурата е спазена и често това кара компанията да преразгледа решението си. Последната инстанция е съдът. Там се назначава независима експертиза и в повечето случаи съдът присъжда по-висока сума, плюс лихви и разноски. Не губи време и пари. Ако застрахователят ти е изплатил ниско обезщетение или е отказал щета, пиши ни SuperHelp. Ще разгледаме случая и ще те посъветваме какво да правиш.